Здравейте, хора! Днес ще снимаме един много як влог. Сега се събудих и почваме влога. Днесния влог ще ходим в мола, ще гледаме филми, май ще излизаме малко навънка и ще ви снимам малко. Вече канала ще го прекръщам, защото вече ще снимам всякакви видеа, няма само подкасти, Аз сега се обличам и тръгваме към мола. Или навън, не знам. Хора, сега ако се сетих, това е първото ми видео за 2025 година. Това ще си пожелая 2025 година да стигнем на 100 абоната и да се развием повече, да станем 100-200 абоната. И това ми е желанието. Абонирайте за канала и дайте лайк. И сега нека отиваме към мола. И както видите, приятели, вече отиваме към колата, за да отидем към мола. Кой филма, който ще гледаме е Падингтън, това ще се видим там. Хора, буквално видяхме Слави от The Clashers. Ето сега ще ви го снимам. Ето. Буквално е долу. О май гад. Мали. Ама той сега ще представи новата си книга, вие знаете ли? Той сега ще представи новата си книга. Да, че... Всеки казва, че къде има Пловдив ще има, Бургас ще има, Поварен ще има. Ето ми е новата книга. 50 забравени места в България. Да се напике ранчото един път живота. Ора! Нещуки. Хора, ние мислиме да се стигаме с Слави от The Clashers, но вижте публиката. Тя почва оттам някъде. Вижте публиката. Тя е от там. И май няма да можем да се снимаме от него. Но сега ще направя най-близкия кадър. Слави! О май гад! Слави от The Clashers. И хора, не можахме да се снимаме. Опашката беше много по-дълга. И след малко би трябвало да ходим към филм. Сега на къде отиваме? Добре, хора, сега отиваме да вземем билети. Ако не бяхте чули допреди малко, казах, че ще гледаме Падингтън. Падингтън, Перу. И хора, сигурно това беше най-близкия ми поглед към Слави, който съм видел някога. Това е един път и за винаги. Не мисля, че вече ще го вижда, той ще ходи към Руси, но хората, които са в Руси или в Варна, ще се зарадят, че идва при тях и Хора, понеже филмът ни е в 5:30 сега, отиваме в гейминг залата, да можем малко да пресъкаме, ще заредим картата за 5 игри и ще видим. Бога!
Гледай напред и карай! Това е страшно красоти! Ой! Така ми чука лапата! Помощ! О, no! На второ място. Ти нищо не би направи. Как тайно да гледаме шортове? Лайфхак как тайно да гледаме шортове. О, мали! Айде! Чакай. Виж, много хубаво, бе. И не, няма да ходим на сме от Баяна. Хора, вие гледали ли сте новия филм на Байбан почивката, защото аз да. Ако сте го гледали, пишете долу в коментарите хаштаг да, абонирайте за канала и дайте лайк. Хора, я вижте тази купилка как се движи. Сега ще ви изключа, че О, тези сателитни телефони са темпераментни. О, не е това. Сякаш тази сграда е пълна с електрически интерференции. Сградата е стара, госпожо Бърт. Няма нищо подозрително. Подозрително? О, колене, какво ми казвате? Там има ли новини за Леля Луси? О, не, скъпа, няма нищо. Ще я намерим, Падингтън. Утре ще достигнем до Румирак. Затова доста... За спешни случаи! Напусти кораба? Да, напусти кораба! Дайте всички! 3, 2, 1, скачай! Очилата на Леля Луси! Хванете се за нещо, което плава! Тройно ламинирано. Чакайте! Падингтън! Падингтън! Къде? Къде е Падингтън? Вики! Добър пиар. Хайде! Ден трети. Браун са изгубени в джунглата. И всеки си мисли за същото. Кога ще се изядем един друг? Това не помага, Джуди. Нали искахме Мали да забравим пира. почивката? Като върви, може да не сме тук да си я спомняме. Може да напишем голяма СОС в пясъка и да разпуснем тук, нали? Да разпуснем. Това е Амазония, не търговски център. Просто ни трябва план. Аз имам план, госпожо Браун.
Намираме Румирок съвсем сами. Едва ли е далеч. Каквото и да е станало с Хънтър и Джина, те ще ни потърсят там. Сигурен ли си, че ще намериш пътя? Остана твърде много време в Лондон, Падингтън. Господин Браун, може да изкараш мечката от джунглата, но не можеш да изкараш джунглата от мечката. Все едно, след мен. И помнете, каквото и да става, не докосвайте това растение. Как се нарича? Бодливото червено. Ще е забавно. Кратка разход към джунглата. И сме сигурни, че е добра идея, нали? Не мисля, че трябва да вървим далеч, за да стигнем до Румирок. Не е като никой никога да не е ходил там. Къде си ви, къде е Румирок? Но какво става с това нещо? Какво имаме тук? О, много странно. О, пардон. Новият ковчег. Всички твои. Две. И нощи. Имам още едно. 40. Всички конници. Конниците на Апокалипсиса. Номер 4. Светата Троица. Номер 3. Мали, Кунг-фу нинджа. Дайте Кунг-фу нинджа. И така, хора, филма свърши и сега не знам на къде отиваме, сега ще определим и да. И да, хора, това беше влога и ако се питате защо съм си вкъщи, това е защото една гостон се отидох вкъщи, бях много изморен и вече съвсем добре за влога и просто се плесах на дивана и заспах и да, това беше влога. Надявам се да ви е харесало. Ако ви харесват такива видеа, дайте лайк и се абонирайте за канала. И да, ще се видим другия път. Бай-бай!